Здравейте хора, аз съм Фейнпик. Днеска това кратко видео ще ви кажа, че нямаме какво да снимам за момента и нямаме какво да качвам. Майнкрафта тотално ми се багяса и не мога да качвам на него, защото ми пише, че файлът не е инсталиран и аз я изтрих. Но ще я изтегля наново, но сигурно някоя по-стара версия, за да може да тръгне, но ако ще се опитам последната и да тръгне, иначе защото ще е добре, за да може да има за вас да гледате. Много ви благодаря за 7 абоната, продължавайте все така, аз да се радвам, вие да се радвате, че качвам нов клип. И това е нямам на какво да снимам. За сега имам само на слидера и на една моя игричка Roblox. Но тя се играе с интернет и нали не мога да кача слидера, също се играе с интернет. А пък аз нямам такъв в момента, свършиха мобилните данни, аз имам много. Утре може да го кача този клип и предполагам да изтегля някоя игричка и набързо и да поразцъкаме малко. Ако мога Майнкрафта, ще играя Майнкрафта, ще има и най-различни модчета. Защото утре смятам да е направено да разгледаме модовете, нали, които аз съм си изтеглял на телефона. Аз от телефона не качвам, но от таблета, знаете, качвам. Апълнал съм си снимката в YouTube. Надявам се да ви е харесал. И това беше всичко от мен и бай-бай.